Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее. Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар над Сион, моята света планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза: син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете поука, съдии земни. Служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почит сину, за да се не гневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блаженни са всички, които се нему уповават.